снимкали? Не, на видео. Чакай, отиваме до църквата. Хайди, ставай, Мечо. Хайди. Това е сладка наготка. Да. Нещо ми се губите. Да ям. Това само еде. Хайди. Нова ли ти? Да. Да документираш всичко. Илуя, що не снимаш до края седмица? Слезче пак. Наши и ваши. Качете се след... Сразу, вече приветстваме. Тя не снимала. Айде. Да ги захраня. Чай, чай. Айде, Кой лапай. ти? Лапай. Къщи дет не го ядеш, тук ще го ядеш. Не. Да. Не, кой това? Пишмание, бе. Не. Пишмание обичате ли? Не много. Това ще имаме месо. Обсираш ли видео? Пази се. Това е приличен. Не знам, Мечо.